Да, днес по една много интересна тема по Шлагер радио и телевизия Делта разговаряме с доктор Мирчева от лаборатория Здраве. Интересна и опасна тема, темата за охапване от кърлеж, която става актуална с настъпването на по-топлото време, което тази година закъсня, но ето че лятото е при нас, хората се разхождат, понякога са в тревата. В Англия, доктор Мирчева, масово хората така се излягат по поляните и си правят пикници. Обаче в България... Това не означава, че не се полазват от кърлежи. Има ги навсякъде. Може би се третират там тревните предвид, площи. Имате предвид, че първото заболяване от лаймска болест, на което носи името си, е открито в Щатите, в областта Лайм, от кърлеж, който е пил кръв от елен. Така че... Значи на това е кръстена лаймската болест. Да, на това е кръстена и лаймската болест в Кънектикът, в щата Кънектикът. Така че навсякъде я има. Тя е повсеместно разпространена. Да. Но както ти спомена и в първата част на нашия разговор, това е ендемична зона, Русе. Русе се оказа ендемична зона и това предполага още повече да внимаваме и да изследваме в себе си и или евентуално кърлежа, който бихме извадили от себе си. И понеже да разследваме тук етимологията на думата ендемична, това означава, че тази болест е често срещано явление в В нашия регион, да. Често срещано, в смисъл, може би ако сравним с някакви други неинфекциозни заболявания, не е толкова често срещано, но по принцип се среща и това го прави ендемично. Всъщност не самото заболяване е ендемично, а това, че имаме огнища, където кърлежите са носители на лаймската борелиоза и те я предават в поколението си. А защо така се случва, че именно на нашата територия? Това не мога да кажа защо е така, просто е така. Добре. Какви изследвания, има някакво ново изследване при вас, което човек може да си направи, охапан от кърлеж? От миналия месец, от началото на месец май, въведохме това ново изследване, което много улесни и като цяло диагностиката на лаймската болест. Това е изследването на самия кърлеж, дали той действително е заразен с борелия, бургдорфери или някои от другите видове борелии, които причиняват лаймската болест. Това не означава да си хванем някой кърлеж от полето, за да го изследвате, а да извадим този, който ни е охапал и да бъде изследван. Нали така? Едва ли има човек, който лови кърлежи по полето? Разбира се, че от нас трябва да бъде... от нас трябва да бъде взет този кърлеж. За сведения на нашите слушатели, трябва да кажа, че вече около 20 изследвания сме направили на кърлежи, от които 7 или 8 вече са положителните. Да. Което доказва това, което говорихме преди малко, че действително доста са заразени кърлежите. Носители на заразата. Да, носителите са доста. Сега, това, което ние даваме като резултат от това изследване, не може да успокоява, нито пък да толкова много да стресира хората, от които са на кърлежите, защото нито положителният резултат е гаранция 100%, че ще се заразим, нито отрицателният резултат е гаранция, че действително да е отрицателен. Да. Има много неща, които влияят върху това изследване. И тогава какъв е смисълът? Смисълът е голям, защото имаме насоченост, ако случайно този кърлеж се окаже положителен, вече да не пренебрегваме вероятността от заразяване. Но също така трябва да кажа, че дори предположителните кърлежи, които ние сме установили или някъде на друго место, вероятността от заразяване е не повече от 20%. Много зависи от това кога е изваден кърлежа, колко е стоял в човека. Кога трябва да бъде изваден? Той трябва да бъде изваден колкото се може по-бързо. Да. Но ако не го хванем на време, ако не го видим, не го усетим и така нататък, и е престоял 1-2 дни, вече тогава вероятността е по-голяма. Да. Освен това, важно е също кога е донесен кърлежа. Той не бива да престоява извън тялото, докато бъде донесен в лабораторията повече от 24, максимум 48 часа. Ако той е престоял повече от това и не го донесат, ние ще изкараме отрицателен резултат, защото той вече е изсъхнал и ние не можем нищо да уловим. Затова казвам, че не са 100% тези изследвания, но те насочват и лекарите, и хората
към това заболяване и да бъдат по-внимателни към себе си. Вярно е, че това не е ваша грижа, но как да се предпазим от кърлежите? Кой е най-добрият начин? Изобщо да избягваме тревните площи, може и нашите домашни любимци също да бъдат охапани от кърлежи. Разбира се, че може всички топлокръвни животни биха могли да бъдат приносители на лаймската болест. Всъщност те кърлежите точно там се заразяват. Нали? Това са и горски животни, и домашни любимци, и улични кучета и котки, които скитат безразборно. Защото сега има различни медикаменти за пръскане, нали? Да, които да, има. Да, можем да използваме репеленти. Доколкото ми е известно, общината е взела мерки за напръскване на тревните площи срещу кърлежи и комари. Да, на тревните площи. Така че това също има голямо значение. Косенето на тревата също е много важно. И косене на трева вече съм виждала на много места в нашия град, включително и покрай нас. И общо взето, това са нещата, които бихме могли да направим. Също много важно е, извинявайте, малко прекъснах, но много важно е да кажа, че трябва да мине известно време преди да изследваме себе си за наличие на антитела срещу лаймската болест. Колко да е известно това време? Това време е минимум 20-25 дни, един месец. Между 20-я ден и един месец от охапването е вече подходящо да се изследваме, защото много пациенти идват при нас и казват: вчера ме охапа кърлеж, моля ви, изследвайте ме за лаймска болест. Това е невъзможно. Да, защото в организма трябва да има достатъчно време, за да се образуват тези антитела и ние да ги хванем в нашите изследвания. Всъщност, ти препоръчваш на всички хора охапани от кърлеж да си направят това изследване след този отрязък от време. Аз препоръчвам преди всичко да се обърнат към лекар-специалист. Това са инфекционистите, които се занимават с лечението на това заболяване, защото има клинични признаци преди 20-я ден, които лекарите биха могли да разпознаят и да вземат предварително мерки да се лекуват. Най-вероятно се дига температура. Не, напротив, не се вдига температура, но на мястото на охапването се получават едни много характерни зачервявания, втвърдявания, които не минават лесно. Да. Нали, които са индикатор за заболяване вече. Но трябва да бъде специалист този, който го види това нещо, за да прецени дали наистина е така или не е така. Освен това, съществуват така доста доказателства, че до 72-я час, ако се предприеме антибиотично лечение с съответните подходящи антибиотици, които също се определят от лекарите инфекционисти, би могло да се предотвради развитието на лаймската болест и това не само ранния етап, а и по-нататъчните етапи да бъдат предотвратени, което е изключително важно. Значи тя може да бъде предотвратена, абсолютно, дори да сме се заразили в някакъв пак инкубационен период. Или който поне ако не може изцяло да бъде предотвратена, поне ще бъде много по-леко заболяването. Да, разбирам. А тревните площи, според мен, трябва да подлежат на пръскане не само един път в годината, Основно в началото на летния сезон, защото тогава излизат кърлежите и започват да търсят гостоприемник, за да се хранят. И след това също, разбира се. Основно си говорим за кърлежите и за лаймската болест, но пък комарите пренасят малария, нали така? За радост в нашия регион, не само, а и в целия Балкански свят, в Европа изобщо, ние нямаме малария. Нямаме малария. Имаме само случай на внос на малария, което е твърде малко, за да се притесняваме. Да, така че тази тема отпада. Аз изключително благодаря на доктор Мирчева за този изчерпателен разговор и информация, която ни даде. Следвайте съветите й, защото действително се оказва, че лаймската болест е нещо опасно, ако се случи да се заразим от нея, и избягвайте тревните площи, особено там, където не са пръскани извън града. Не са обработени. Не са обработени, да. Благодаря още веднъж.